Здравейте, аз съм Deniplay и това е поредица специално за YouTube, която ще се казва Summer Survival, защото все пак е лято. Така, и мисля, че си пуснах бонус чест, но не знам къде е. Ето го. Намерих го. Има малко айтеми. Така. Просто да имам нещо, не като да нямам нищо. Добре, да тръгваме. Да видим. Тук има дърво. Тук няма село. Това е много гадно. Сега да видим тук в тази мина дали има нещо. Не, няма. И излизаме веднага. Гадно е, че няма село, но намерихме село. Виждате там в далечината. Село. Пак е в Санта. То път нямаше да е село. Решил съм го. Поне да взема нещо да се изхранвам. Оп, смачках един картоф. Оп, тук има. Така да вземе букшелфовете. Такъм. И тази поредица е специално за YouTube, защото вече се преместих и почнах да снимам в YouTube. По-готино е. VBOX вече не снимам, защото е много тъп сайт. Баннаха ме без причина и така. Добре. Виждаме какво. Това е тъпо. Вие има ли къщичка с чест? Не, няма. Има кула. Направо ще видите. Правя така. Мога не съм си пуснал саундове. Така обирам всички ферми. Така. Да, също така съм с скин. Ама не на моето име, просто това си име го знам от много време. Името е Abelatox. Кефи ми скина. Тук няма много моркови. Да, това пак са моркови май или картофи, не знам. Той има повече картофи в това село, отколкото моркови. Но пак става. Така. Някъде друга фермичка има ли? Тук това е само за уит и това е. Тук това село не е много яко. Но пак имаме нещо. Моркови картофи, това е важното. Сега да видим, натам ще ходиме. Тук имаме малко айтеми. И благодаря на всички за 70-те сабскрайбъра, които направих. Преместих се така за 1-2 дена и 70 сабскрайбър, това за мен са много. Ако за вас не са, за мен са много. Ако ви харесват моите клипчета, може да се абонирате, за да качвам много клипчета. Ако събера 100 сабскрайбъра, правя giveaway на Minecraft. Без базик, ако събера 100 сабскрайбъра, ще направя giveaway. И така. Но ако събера 100 сабскрайбъра, ще ги убия тези овци, да си направя легло. Значи имаме 2 вълна. Ще убием и тази черната. Готово. Опа. Тук има нещо. Кол, ще го обера. Опа, за малко падна. Окей, сега. Поне е якото, че си имаме моркови картофки. Така. Там виждам, че има нещо. Има голям равин. Може от началото да живеем в равина. Да си направим една къщичка. Скинът ме кефи. Става.
Така. Също така може да кандидатствате за TempoCraft, моят Create сервер. Вече сме 4-5 човека. Така. Тук в този равини майера, но няма смисъл да слизам. Ще ида по-натам, да видя, може да намерим нещо. Пак село или ще идем натам. Омага, бах ти бъга. Тък. Yes. Plains Biome. Тук може би да намерим село. И вече тук клиповете може да си ги правя колкото искам дълги. Така ще ги правя вече по 15 минути, а във VBOX само ги правих по 10 минути, защото имаш там някакво тъпо ограничение. И VBOX съква, всеки го знае. И също така искам да благодаря на Peter Best, че ме е служил отстрани в приятели там на Other Channels. Така, за което много му благодаря. О, кончета има тук и става нощ. Добре. Сега видиме. Опа. Добре, това конче е... Охо, това маче е по-хубаво. Но нямаме седло, така че да не си опитам, нямаме конче. Все още. Опа. Сега. Дриме да вземем Sugarcane. И ако говоря по-тихо, това просто не знам. Просто... Е така. И сега да си направим едно легло. Така. И пак го бърках, бе. Не мразя да бъркам леглото. Как се прави? И да се махаме. Чай ще си крафна някои айтеми. Е така си правим два меча. 1, 2, 3, 4. Тук. Така. Взимаме крафтинг тейбъла и отиваме натам. Окей. Sugarcane ще ни трябва. Съберем така малко дърво да имаме. Готово. Кравички. Тук има Sugarcane още. На хубаво место ме спауна. Якото е, че имаш село там за моркови картофки. Само искам да падне кожа. Защо не пада кожа, бе? Не знам защо, няма значение. Скелетон, утфу. Конче. Там има още кончета. Това... Тук там има пакет така, Plains. Plains винаги ще го експлорвам и там Sand Biome. Защото вече в санда така се намират по-често там има дупки с спаунери и така може да има седла. И имаше някои хора, или не, объркал съм се. Това е тъпо конче. Там има джунгла, май, да. Тук има черни коне. Ого, то е много готин, с шарки. То мога да го опитаме, готин е. Това не е готин, не ме кеф, това е малко, опа. Това е още малко конче. Добре. Сега да убием малко кравички.
Сложим меча тук, че ще се свърши. Мери краво. О, дропна кожа. Кожата ще ни потрябва да си довършим букшелфовете за Enchanting Table. Но това все още е рано да се говори. И се извинявам за този бък. Леко ми бъгна. Оп, направи се. Оп. Секунда. И пак ми бъгна. Ви сте бъгове, бе. Баси. И пак. Това може би ще го изреже или не знам. Ще видим. Не, няма да го изрезвам. Добре, да продължаваме нататък. Тук ме е парсенца. На добро местенце не спална, пак казвам. Кравичка. И след малко мисля да приключвам епизодчето. Така. Само да кажа едно. Като не снимам, пак ще играя, защото няма какво да правя. Заради това не казвайте, че съм читнал или някакви такива. Вижте, Game Mode 1, не съм си пуснал да читвам. Някой вика, че читвам, това е много глупаво. Тъй, че... Не знам защо така ми зацепва. Значи ми зацепва нещо спре или не знам. Трябва да го... Не знам, от компютъра би трябвало да го преинсталирам или не знам. Окей. О, тук има лавичка, там има къща на вещицата. Но тя нищо няма, за един казан просто няма смисъл да ходим. Окей, само да вземем този кол. Аз имам 11, но да вземем още. Защото кола винаги може да ни потрябва. И да, пак гадният бък, за който съжалявам, става ми за пети път. Сори. И пак! Не знам това защо става така, но е много гадно. О, фак! Това не знам как стана. Ще го скриншот. What the fuck? Мисля, че го снимах, а не съм. F2. Това е баси очудващото. За първи път виждам такова нещо. Без майтап. Но няма смисъл да ходим. Тя поляните, так. Сега тук так. Опа. И да вземем шугаркейна. И направо мисля да приключвам епизодчето. Стана 10-12 минутки. И добре. Това мисля да е за първи епизод от Summer Survival ми. Дано да ви е харесал. Намерихме си селце, морковки, картофки. Абе, добро начало, така да го кажа. Ако ви е харесал клипа, може да дадете лайк, да се абонирате за мене. Ако ви харесват клиповете, разбира се. Ако не ви харесват, не се абонирайте. Но който иска, може да се абонира. И пак гадния бък. И добре, това беше от мене. Чао!